Защо е хит биоидентичната хормонозаместителна терапия? Здравейте, аз съм доктор Борислава Попова, акушер-гинеколог, член съм на Международното дружество по менопауза и имам специален интерес към хормонозаместителната терапия и по-специално към биоидентичната хормонозаместителна терапия, за която съм сертифицирана да изписвам. Накратко, какво е биоидентична хормонозаместителна терапия и с какво тя е по-различна от стандартната синтетична терапия? Главното и основно нещо е, че биоидентичната хормонозаместителна терапия използва хормони, които са структурно идентични, еднакви с тези, които произвеждат яйчениците ни. Естроген и прогестерон. Това са основните хормони. Организмът не може да направи разлика дали този хормон е внесен отвън или сме го произвели ние. За разлика от синтетичните, които трябва да се метаболизират в черния дроб, за да упражнят своето естрогенно или прогестеронно подобно действие върху клетките и тъканите. В резултат на това, дозите, които се използват при биоидентичните хормонозаместителни терапии, са много по-ниски, отколкото при синтетичните. Другото много важно нещо при биоидентичната хормонозаместителна терапия е, че тя не преминава през черния дроб, не се метаболизира в черния дроб, в резултат на което се елиминират рисковите фактори от повишаване факторите на кръвосъсирване, а именно инфаркти, инсулти и сърдечно-съдови заболявания. Има различни форми, под които се предлага биоидентичната хормонозаместителна терапия. Тя може да бъде под формата на кремче. Това представляват кремчетата. Кремчетата се поставят съответно от вътрешната страна на ръцете, също така в задколенните ямки могат да се поставят или в ингвиналните гънки. Може да бъде също така под формата на лепенки, които се залепят на 4 дни или на една седмица се сменят лепенките, и също така може да бъде и под формата на трашета или така наречените таблетки за смучене. Най-важното при биоидентичната хормонозаместителна терапия е, че тя е персонализирана. За всеки пациент, в зависимост от неговите нужди, потребности и хормонални нива, се изготвя индивидуален план. Така че тук нямаме стандартизирана употреба на таблетки, а в зависимост от нуждите на вашия организъм определяме от какво количество хормони имате нужда. В резултат на всичко, което изброих, мисля, че ще се съгласите, че тя е много по-безвредна и по-безопасна за употреба, отколкото стандартизираната хормонозаместителна терапия. Ние в Холия Гейн препоръчваме на всички пациенти, които са в менопаузална и перименопаузална възраст, ако нямат абсолютни контраиндикации, употребата на хормонозаместителна терапия, защото това е превенция за вашето здраве за бъдеще. Биоидентичната хормонозаместителна терапия не само копира симптоматиката, която имате в резултат на намалялите хормонални нива на естроген, прогестерон и тестостерон, но тя превентира и бъдещи заболявания на сърдечно-съдовата система, рак на гърдата, рак на дебелото черво, деменция, тромбози и генитоуринарен синдром. Това е съвременният подход за балансиране на хормоналното здраве при жената. Ако имате въпроси и неща, които бихте искали да обсъдим, моля пишете в коментари, ще се отзовем и ще направим дискусия специално за въпросите, които ви интересуват. Благодаря.